Почнах да снимам. То я го виждаш. Влизам. Оп. Що идеално е. Нали? Да. Идваш, чукаш и бягаш. Значи идваш тук, чукаш. Никой да знае какво правиш, какво струваш. Баня има всичко. Ела сега тук. Идваш, чукаш и бягаш. Има зайци. Зайците за какво са аз? Тук същото. Как ме по-различно? Тук обаче не е спалня, бе. Данчо. Тук за тройка, бе, човек. Тук за две момичета и за момче. Ма не, бе, Данчо, тук две момичета трябва да докараш. Не две. Тройка. Тук е за тройка. Едното е за двойка, тук е за тройка. Тук е за тройка, да. Тук не е за двойка. Има и за тройка, тук е за тройка, има и за двойка. Да. Значи ситуацията е същата. Тук са финерите, също може да чукаш. Там да се там да ги напиеш. Хубаво е, да. Чист въздух и беше на чист въздух. Аз ще обор паднал. Изборът е паднал. Бора е паднал, да. Паси. Таска!